Сега давам думата на още един преподавател, този път от Военната академия. Господин Георги Цветков, ето бъдещето на България. Дами и господа, благодаря, че сте тук. Искам да обърна внимание на три неща, които трябва да останат в съзнанието ни след този ден. Първо, често се казва НАТО ни пази. Не, това не е вярно. НАТО е съюз между държави. Ние имаме щастието наши съюзници да бъдат Съединените щати, Германия, Франция, Британия, Полша, цяла Европа. Но ние трябва да знаем, че потенциала на този военен съюз включва потенциала на всяка една държава. Ако ние искаме помощ от нашите съюзници, трябва да сме в състояние да им окажем помощ и ние, когато те изпаднат в нужда. Второ, много често хибридната война се разбира като информационна война, водена от Фейсбук бойци. Не трябва да забравяме, че всеки ден умират хора. Всеки ден в Украйна умират хора. Когато говорим за хибридна война на Русия срещу НАТО, срещу Европейския съюз, включително и срещу България, ние трябва да знаем, че тази война ще има много пряка форма. Че тя няма да се води само в виртуалното пространство, а един ден може да се води и на бойното поле. И в тази връзка третото и най-важно нещо. Всички ние знаем, че малцина от присъстващите тук ще бъдат реално част от хората, които биха влезли в битка. Ако говорим за готовност на България да бъде съпричастна с нейните съюзници, трябва да сме наясно, че тази готовност на България се изразява на първо място в това да имаме наистина боеспособна армия. Ако говорим за действителна принадлежност на България към НАТО и към Европейския съюз, това, което ние трябва да направим като българи, е да направим всичко възможно нашата българска армия да бъде една действително боеспособна сила, която, ако се наложи, да може заедно с нашите съюзници да защити Европа. Никой няма да ни даде нищо дарно. И отново трябва да сме наясно, че ние ще трябва да платим. Ние ще трябва да участваме наравно с останалите в това да бъде изграден бойния потенциал на Обединена Европа. Не може да чакаме от някой голям брат. Съединените щати са наш съюзник. Германия е наш съюзник. Франция е наш съюзник. Те няма да свършат работата вместо нас. Само България, разбрала своята роля, изградила своя боен потенциал, може да бъде истински гарант за своята национална сигурност и за своята независимост. Благодаря. Макар и цивилен, типично по-военному, кратък, ясен и точен. Господин Георги Цветков.